Здравейте хора, здравейте и добре дошли в ново видео на Smart Review. Аз съм Дидо и за днеска искам да ви кажа, че имам да отворим, да разгледаме и си поговорим за един от любимите ми видове продукти и това не е какво да е, а слушалки. Винаги през живота си съм бил много голям меломан, до ден днешен слушам супер нова музика. Да, метал съм, много от вас го знаят това нещо, но просто в колата слушам музика, навънка слушам музика, у нас слушам музика, винаги съм със слушалки и искам да ви кажа, че за днеска нямам търпение да си поговорим за този продукт на Samsung Galaxy Buds 2 Pro. Ще си поговорим, както виждате, те са в ушите в момента и са на активния noise cancelling, което за тези, които не знаят какво означава, блокира ви вънкашния звук. Общо взето, като някъде пътувате с метрото или отивате, вървите по улицата, има шумни коли, вие можете да включите така слушалките, се пусти музика и нищо не чувате от колите, които минавате, но внимавайте като пресичате такива, защото някакви бибитка знаете как е. Така, почвам просто от това видео от началото ви кажа, че тези слушалки са много хубави. Това са най-удобните безжични слушалки, които съм слагал, честно да си кажа. В момента са с едни други слушалки, които не са с силиконов тип, а са с донапренов и са ми доста неудобни. Има предимствата си, тези донапреновите тапички изолират много повече шума, защото може да се купят отделно, примерно. Ако искате донапренове за още по-голям активен noise cancelling, има хора, които искат просто нищо да не чуват. Може да се направи с това, изолира доста повече от силиконовите, но искам да си кажа, че аз тествах доста тези слушалки, 2 седмици съм с тях и noise cancelling е доста, доста добър. Другото нещо, което ми хареса супер много в тези слушалки е този малък кейс. Просто невероятно мъничък и тъна, което е много важно, е някакъв тумбес такъв голям да ви е в джоба и да ви стърчи. Това нещо, като го пъхна в дънките, е просто изчезва. И все едно нямам нищо в джоба и забравям за него, слушалките ми са в ушите и доста, доста комфортно. Пътното на тези слушалки е, че ако имате Samsung телефон, тези слушалки използват специалния 24 битов кодек. Аз нямам Samsung телефон, но един приятел имаше, исках да тествам към дай си тук телефона бързо. Свързах ги, искам да ви кажа, че звука е много готен. Бих се радвал, ако Samsung сложат този кодек и възможността да се ползват на други Android телефони. Аз също съм Android фен и искам да си кажа, че съм доста задоволително дори с AAC кодека, който използват на моя друга марка телефон, който не е Samsung. Но на Samsung телефон се чуваше много добре, но общо взето ви трябва и музика, която да е толкова висок битрейт и честно ви кажа, като се пусна Spotify не успяваш да намериш много разлика, но все пак имате тази възможност. А сега ще минем покрай кратък анбоксинг и после ще се поговорим повече за самите спецификации на устройството. Отваряме кутийката и първото, което виждаме в нея са самите слушалки, обгънати в тази предпазна хартийка. Махаме я, отваряме ги и ето ги самите слушалки, които моите са бели, но се предлагат в още два цвята, черно и светло лилаво. Може би това е някакво розовещо такова, доста женски цвят бих казал. Друго, какво има в самия комплект, отваряме тази кутийка и в нея има кабел за зареждане. В кабелчето ще намерим тези допълнителни силиконови тапички, които са различни размери и вие можете да си изберете перфектния размер за вашите уши. Друго, което имаме е тук скрито в обратната страна на кутийката и самите инструкции за употреба, които, както винаги, аз лично не чета, но ако вие имате нужда, може да го направите. Теглото на слушалките е едва 5,5 грама, приятели. Направо не се усещат перца са в ушите, както споменах по-рано. И ако ги ползвате главно за слушате музика без ANC или Active Noise Cancelling, може да издържат до 8 часа, с Active Noise Cancelling е до 5, което е напълно достатъчно, повярвайте ми. Каквито слушалки да ползвате след 4-тия час, вие трябва да се починете, да ги оставите за 20 минути, поне ушите ви да се почуват. Не бъдете с повече от 3-4 часа с слушалки в ушите, каквито и да са слушалки, просто не дейте. Но както и да е, не се усещат, това са най-удобните тапи, които съм ползвал някога. Свързват се с Bluetooth 5.3, което е най-новия Bluetooth и е future proof общо взето, което означава, че следващите години няма да имате никакъв проблем. Би трябвало да ви държат тези слушалки поне едно 3-4 години, според мен, ако си ги пазите и внимавате с тях. Доста са стилни, харесват ми как изглеждат на външен вид. Предния модел имаше някакви такива огледалки, тук е работа, където също ти ви светлиха ушите. Аз честно ви кажа, не бях изобщо фен на тези, но тези са доста по-матови, нямат пръстови подпечатъци да се лечат по тях като ги пипаме и са просто перфектни. Апликацията на продукта е доста добре ушлайфана и има супер много настройки. Самите сетинги може да направим абсолютно всичко, което искаме за нашите слушалки. Примерно можем да направим voice detector, който ви казах. Ето го от тук. Можем да го направим от 5 до 15 секунди. Препоръчвам ви да е на 5. Аз също не го ползвам това нещо, защото обичам да си пея. И като си пея хора, се включват слушалките. Защото съм си сам вкъщи, някакъв път си пея. Какво направя, обичам си пея. Няма значение. Другите главни настройки на продукта в апликацията са
какво искате да направите самите тях, когато тапвате. Можете да направите един тап да паузва, можете два тапа да е next track, noise control, както ви казах, или да смените на ambient sound, което означава да чувате навънка, в момента чувам навънка и затова говоря доста по-добре, защото чувам гласа. А също така можете да звъните с тях и да приемате обаждания, както е, нали, double tap, когато някой звъни, или touch and hold, да откажеш разговора. Другата супер приятна функция, която имат тези слушалки, ако случайно я загубите някъде или я стървете, да пуснете звук през тях и да намерите слушалките си. Или предусно вкъщи някъде, ако не ги намирате, просто пускайте звука и веднага ще ги намерите, защото в момента ми дрънча главата и то се чува доста силно и навън. Има доста различни функции, които вие може да настроите по ваше желание. Супер удобни са! Супер удобни са и перфектно пасват на ухото ми. Имат тук много приятно като чопче, където като го вкарам в ухото ми и директно се стои там и няма мърдане просто. И сега за демонстрация ще ви покажа как ние металите се забавляваме на музиката. Нещо е такова. Не свъркна нито една слушалка, детства тук. Също така, тези слушалки, кои ми харесва супер на ухо, и с тях на фитнес, приятели. Под мод няма такова. Те за слушалки не са water, така, само splash resistant, не са splash resistant да ги намохите, не. Тези слушалки издържат до 1 метър във вода за 30 минути преди да пропуснат водата и да се развалят. Все пак не ви казвам да скачате във водата с тях, моля ви, не дейте, но в дъжда навънка да слушате музика, на фитнес, да тичате, са перфектните слушалки. И тук да кажа най-важното. Звукът е уникален. Уникален! Уникален, както казваме в моя така роден край, както за тези, които не знаят, понякога говоря малко на по-меко, защото съм открат Айтус, близо до Бургас, няма значение, не стига толкова за мен, много хора ме знаят кой съм, къв съм и що съм. И да, звука им е много добър, лично мен ми харесва много за музиката, която слушам. Кажете вие какво мислите за продукта и ще чакам вашите коментари. Аз бях Дидо, струшете лайк бутона на това видео и гледайте другите смарт ревюта, защото се струват. Чао и до нови срещи!